Русенският университет е единственото държавно висше училище в областите Русе, Разград, Силистра, Търговище и Видин и е най-големият български многопрофилен университет в трансграничния българо-румънски регион край река Дунав. Красивият град Русе и величието на голямата европейска река насищат пространството на Русенския университет с неповторимата атмосфера на досег до уникална културна традиция, свободен дух и непреходни ценности. Вече повече от 70 години Русенският университет изпълнява своята мисия да бъде храм на знанието и науката, двигател за развитието на региона и утвърдено духовно средище. Емблематичната сграда на ректората, построена преди 60 години заедно с Дунав мост, днес е вписана в уникален архитектурен ансамбъл с модерните и функционални учебен корпус 2 и Канев център. В модерните зали и лаборатории на университета получават най-актуални знания и практически умения около 9000 студенти и докторанти, обучаващи се по 50 бакалавърски, 80 магистърски и 52 докторски акредитирани програми в 22 професионални направления от 7 области на висшето образование. Традициите на инженерното образование в Русенския университет намират своето съвременно развитие в днешните 4 инженерни факултета – аграрно-индустриален, машинно-технологичен, електротехника, електроника и автоматика и транспортен. Вече повече от 25 години Русенският университет утвърждава растежа и на своите други 4 факултета – бизнес и менеджмент, юридически, природни науки и образование и обществено здраве и здравни грижи. Техните специалности са ориентирани изцяло към потребностите на региона и са съобразени с интересите на младите хора да получат желана професионална реализация. Трите филиала на Русенския университет формират академичната Дунавска ОС – Силистра, Русе, Видин – с разклонение в Разград и утвърждават облика на Русенското висше училище като българска академична Дунавска столица. Лидерското място на университета в Дунавския регион се утвърждава и чрез българо-румънския интеруниверситетски Европа център, като единствена в България и Югоизточна Европа трансгранична образователна структура, възникнала в резултат от сътрудничеството на Русенския университет, Стопанската академия в Букурещ и конференцията на ректорите на германските висши училища. Русенският университет е не само международно призната образователна институция, но и авторитетно средище за наука и изследвания. Утвърдена е водещата роля на Русенския университет в тематичните мрежи по компютинг, в мрежата по предприемачество Решица, в световната мрежа по ерготерапия и други. А най-новото постижение на университета, Дунавски трансферен център, го нарежда сред радетелите за по-тясно взаимодействие с бизнеса в Дунавския регион. За своите постижения много учени от Русенския университет, както и самото висше училище, са удостоени с престижни награди. Иновативното младежко експо, което се провежда заедно с традиционното русенско изложение през май всяка година, е запазена марка на Русенския университет и атестат за неговия непрекъснат стремеж да утвърждава иновативния дух и предприемаческата култура сред своите студенти. Дори и в свободното си време, студентите и докторантите на Русенския университет искат да се чувстват свързани със своята алма матер и разгръщат своите многостранни интереси и таланти в професионалните и културни клубове на университета. Русенският университет развива активни международни партньорства и е подписал над 400 рамкови договора и споразумения по програма Еразъм с университети от Европа и света. Университетът членува в авторитетни международни организации и е единственото българско висше училище, което повече от 25 години членува в Дунавската конференция на ректорите – най-голямата организация на университетите от дунавските страни.
Това е моят университет, възкликва германският канцлер доктор Ангела Меркел, доктор хонорис кауза на Русенския университет от 2011 година. Много известни имена се нареждат сред почетните доктори на университета, а изявени възпитаници на русенската Алма Матер заемат високи позиции в европейски институции и органи на националната и местната администрация. Експозицията «Русенският университет. Летопис на растежа» пази най-ценното от техните послания, както и уникални свидетелства от достолепното минало и респектиращото настояще на висшето училище. Чрез своята модерна визия и стремежа винаги да бъде с една идея напред, Русенският университет е не само университет с бъдеще, но и университет на бъдещето –